Здравейте! Радвам се, че за пореден път се срещаме. Това е нашата втора онлайн среща, организирана съвместно с Академия за детско здраве. Това е една поредица, която изготвяме с заглавие подготовка за здраво бебе, холистичен подход към зачеването, бременността и раждането. Мой специален гост в тази поредица е Искра Дончева, която е холистичен терапевт. Темата на Здравей. нашата среща е промени и нужди през бременността, как да се справим в първия триместър. Здравейте, радвам се отново да бъдем заедно и се надявам да бъдем полезни с втората ни среща. Да, специално сме я подготвили за дами, които са вече в първи триместър или за бъдещи майки, които те първа предстои да се подготвят за този важен етап. Също така е подходяща тази среща и за двойките. Много е важно да включваме и татковците в този процес, както и за всяка една жена, която иска да разбира по-добре какво се случва в нейното тяло. Така малко да се представим. Аз съм Евгения Скорова, директор съм на проект Академия за детско здраве и съм консултант по здравословен начин на живот. Също така съм създател и на платформата Естествена зона. Сега ще дам думата и на Искра да се представи със свои думи. Заповяда, Искре. Здравейте, казвам се Искра Дончева и повече от 25 години съм в служба на здравето. Моята мисия е да помагам на хората да открият баланса между тялото и духа. Започнах своя път с медицинско образование и дългогодишна практика като медицинска сестра. Мога да кажа, че тази школа ме научи на дисциплина и на прецизност. Безценен опит ми е в грижата за пациента. Вярвам обаче, че истинското изцеление изисква цялостен подход. И ето защо последните 15 години от живота си ги посветих на холистичните методи. Занимавам се с хомеопатия и шуслерова терапия, бахова терапия и лечение, енергийно лечение с прана. Комбинирам своите медицински познания с фината енергия на природата, за да предложа една цялостна грижа, която не просто да третира симптомите, а да балансира човека и да подпомага неговите самовъзстановителни сили. Благодаря, Искре. За какво ще си говорим днес? Това са въпросите, на които ще търсим отговор в тази наша кратка среща. Идеята е да дадем много ценна информация в достъпен вид, така че да може да е подходяща и да е полезна на бъдещите родители. И така, Искре, това са нашите въпроси. Започваме. Може ли да ни разкажеш какво всъщност се случва в тялото през първия триместър на бременността? Ами, ето какво се случва с организма и с психиката на младата майка през тези първи седмици. На физическо ниво, нали, промените, започва изграждането на един нов живот. Това е време на една огромна трансформация в организма. Може отвън промените да не са забележими, но вътре а, е турбулентно, може да се каже. Всичко работи тялото, всичко в тялото. Работи на максимални обороти. Трябва да се изгради плацентата, да се изградят основните органи, нали, на бебето, най-важните. Случва се един хормонален скок. Нивата на естрогена, прогестерона, човешкия хорион гонадотропин се покачват много рязко. И това е причина за повечето симптоми. Един от тях е уморът. Напълно нормално чувство. Тялото изразходва огромна енергия поради тези промени, които се осъществяват и съответно реагира с чувство на умора. Появява се чувствителност на гърдите, те стават по-тежки, болезнени и напрегнати заради подготовката им за бъдещо кърмене.
Може да се появи гадене, промени във вкуса. Нали, най-известният симптом това е сутрешното гадене, което може да продължи целия ден. И обаче то е един механизъм на адаптация, нали, на тялото и може да се случи понякога да намразим любимите си храни или да станем свръхчувствителни към миризми. Така че физическата подготовка и подкрепа на организма нали, през този първи триместър е много важна. Върху Да, нея, върху тази подготовка и подкрепа се гради здравето на бебето. Защото за да имаме едно здраво бебе, подготовката започва много преди неговото появяване. да, абсолютно е така. Затова направихме и първата ни среща от поредицата, която беше точно за подготовка, защото е нужно да подкрепим организма си на физическо ниво много по-рано преди самата бременност. Поне 3 Мгм. месеца преди самата бременност е важно да подкрепим. Може ли да ни разкажеш как точно може това да се случи? Как става тази подкрепа на физическо ниво? На физическо ниво. Да, как да подкрепим организма си? Ами, трябва да се фокусираме върху хранене, което е, нали, храните да са богати на микроелементи. А, През този период не е толкова важно количеството храна, колкото качеството й. Нали, не е нужно да ядеш за двама, за да си нахраниш клетките. Най-важните съставки, които трябва да има в храните или ако се наложи в добавки, това е на първо място фолиевата киселина. Изключително важен елемент за нервната тръба на бебето и можем да си набавим, нали, по естествен начин, чрез хранене с повече тъмнозелени листни зеленчуци, спанак, броколи, бобови култури. Също така много е важно като елемент желязото, защото обема на кръвта по време на бременност започва да се увеличава и трябва да е богата на желязо. Добре е да бъде включено червено месо, което да е добре сготвено. Лещата, киноата също са много богати на желязо. Да. А, Добре е храната да бъде богата на протеини, които са основния градивен елемент, нали, за растежа на плода. Яйцата, киселото мляко, чисти меса, суровите ядки са много добри източници на протеини. Да, т.е. според тебе изключително важно е, базово е да подкрепим чрез начина на хранене, като за начало нашия организъм, защото той Да, е нужно да има нужните градивни елементи, така че да се изгради новия живот пълноценно. Тук сме точно така. записали един въпрос, който ни свързва по-дълбоко с природата като начин за подкрепа в този първи триместър, защото ти спомена всички тези промени на физическо, на емоционално ниво, които се случват. И ние специално сме го отделили този въпрос, защото става въпрос за връзката ни с природата и как тя може да подкрепи нашия организъм. И тук бих искала, нали, да спомена, че един много, много лек начин за това е чрез ежедневни разходки. Понякога факт е, че майките разбират малко по-късно, че всъщност са станали бремени, особено ако тази бременност не е чакана, не е следена и така нататък. Това са неща, които като цяло е хубаво всяка една жена да прави за себе си. Това е ежедневна разходка, много, много лек начин да се поддържа добра физическа форма и тази разходка всъщност обаче да е сред природата. Особено за Мгм. жените в първия триместър това е много подходящо и полезно за цялостното кръвообращение, което, както ти спомена вече, то да избухва, става повече. Да. Голяма нуждата да подкрепяме. Така че разходката е много важна на чист въздух сред природата и по възможност на слънчева светлина, така че да може и важните елементи, за които след малко ще стане въпрос, да може да се освояват, като витамин D, например. Заземяването
Това е нещо мое любимо, което когато разбрах за него, почнах да го практикувам също. Връзката ни с земята, работа в градината, с цветята, босето ходене, буквално нали, заземяване, което пък се Да, прави. Всичко това ни помага за нашия вътрешен баланс. Връзката с природата, повече време сред нея, така че да взимаме всичко нужно. Чист въздух, слънцето, връзката с земята, с растенията. Така че, моля, не, за бъдещите майки, просто не го пренебрегвайте, тъй като е много важна част от това да си запазите вътрешния баланс. Следващия въпрос, който сме подготвили, е кои витамини и минерали са ключови. И тук ти вече спомена някои от тях. мгм, Всички знаем колко важна е фолиевата, или поне сме чували, поне винаги, когато да, отидем на лекар, ние чуваме, нали, фолиева киселина, желязо, задължително, витамин D, задължително. Тук, преди да те попитам за повече подробности, искам да спомена нещо, което пък от моята работа като консултант по здравословен начин на живот и клетъчно хранене съм забелязала, че много малко време много малко така информация се дава за нуждата от йод, защото йода също е от изключителна важна роля за развитието на бебето, за здравето на майката, за здравето на щитовидната жлеза. Ако майката страда от дефицит, ако има проблеми с щитовидната жлеза и няма достатъчно йод, а пък той да, е ключов елемент за развитието и както на всички клетки и организми, клетки от организма на бъдещото дете, така и всъщност и за неговото развитие нали, на психическо ниво, за развитие на мозъка му е изключително важен. Така че мой съвет е не пренебрегвайте, не ги пренебрегвайте витамините, старайте се всъщност те да са от натурални източници, чрез храната, максимално, като за добавки, винаги това, което аз съветваме да се консултира с лекуващия лекар, с а, гинеколога, за да може да се даде а, адекватно решение за приема спрямо състоянието. Така, моля те да споделиш как дефицитите, когато вече имаме някакъв дефицит на даден микроелемент, който не достига към нас чрез храната, или не освояваме добавките, защото това пък е друг проблем и на да. добавките. Често може или да предозираме, или да не ги освояваме. Как, когато един такъв дефицит се случи на физическо ниво, как той ни се отразява и как той ни влияе на емоциите. Тук вече и много в твоята тема. А, Да. Първо, да вметна нещо, че наистина е много важно, какъвто и дефицит да има, нали, първо той се установява чрез необходимите изследвания, макар че някои път, нали, някои такива апетити за определени храни могат да ни насочат към определени дефицити в тялото, защото природата е много умна и създава такива възможности, нали, да можем тя да ни подсказва ние от какво имаме нужда. И е важно да се допитваме до лекар, който да ни назначи най-добрата добавка за нас в най-доброто количество и доза, нали, за да нямаме някакви такива нежелани случки. Определено дефицитите на някои хранителни вещества и витамини в организма не влияят само на физическата ни енергия, ам, имат директно и мощно отражение и върху биохимията на мозъка. Така че, когато ни липсват ключови елементи, производството на хормона на щастието, серотонин, допамин, се нарушават и това води до по-голяма емоционална нестабилност, тъй като по време на бременността и без това всичко бушува. И така, ето кои са най-критичните дефицити, те как се проявяват, самите емоции, как ни подсказват, нали, че имаме дефицит на някой минерал. Магнезия, който така носи името на минералът на спокойствието, той реагира нашата реакция на стрес, нали, в организма и недостигът му е един от най-честите
причинители на повишена тревожност, безпокойство, паника, атаки, раздразнителност. Води до мускулно напрежение и мозъкът го интерпретира като състояние на постоянен стрес. А, Следващия дефицит, това са често, нали, срещан дефицит, витамините от група Б. Те са B12, фолиева киселина. Тези дефицити са пряко свързани с депресивните състояния, чувство на безнадежност, желязо и анемия. Желязото пренася кислорода до мозъка и когато нивата са ниски, мозъкът работи в режим на оцеляване, така да се каже. Тогава усещането е за емоционално изтощение, силна плачливост, липса на търпение и апатия. Чувстват се твърде уморени. Дефицита на омега-3, знаем, че мозъкът той е съставен предимно от мазнини и омега-3 е много така полезно да, нали, тя подобрява комуникацията между невроните. Ако имаме дефицити, тогава срещаме затруднения в регулирането на гнева, има по-голяма импулсивност и по-голям риск от следротилна депресия. Дефицит на витамин Д, знаем, той е слънчевия хормон, защото той действа по-скоро като хормон, отколкото като витамин. И той има рецептори в целия мозък. Симптомите, които така са най-често изявени при дефицит на витамин Д. Това е сезонна депресия, липса на радост от живота, нали, така, чувство за тежест в ежедневието. Друго нещо, което е, нали, да спомена за връзката черва-мозък, защото около 90-90% и 5% от серотонина в тялото се произвежда в червата. И ако имаме дефицит на добрите бактерии, нали, пробиотиците, или възпаление в стомашно-чревния тракт, това неминуемо се отразява върху нашето емоционално състояние. И за това всички тези дефицити е хубаво да бъдат компенсирани, за да може да постигнем, нали, баланс между тяло и емоции, всичко да протече по най-добрия начин. Да, да, така е. Много ти благодаря. Много ценна информация ни предостави. Следващия въпрос е свързан с така, най-честите притеснения, които Мгм. една жена среща по време на първия триместър. И следователно, нали, възможните състояния. Може ли да ни споделиш от твоята практика какви са твоите наблюдения, от какво най-често се притесняват бъдещите майки? Ами, така, всеобщо, нали, разпространено е, пък и просто се знае, че първият триместър така е най-несигурното време. Нали, много майки се страхуват дори да обявят бременността си така пред обществото, защото настъпват промени, които, нали, те са невидими за околните, но както казах и по-рано, в тялото всичко бушува. Най-големия страх на майката през този триместър е да загуби бременността. Нали, това е най-често разпространеното и при всеки един най-малък симптом е нормално, нали, да се тревожи, че това може да се случи. Но пък тялото, както казах и по-рано, нали, има възможност да се самовъзстановява, има такива механизми за саморегулация и най-често първите симптоми са сигнал, че тялото започва да се адаптира към бременността. И така, хубаво е в този период повече, както ти каза, заземяване, дихателни техники, медитация, нали, да се избягват гледане на новини, негативни Със сигурност. истории, Да. филми с страшни сюжети и такива неща. Друго какво притеснение, както казах, че понякога може, нали, да настъпва умора, защото
тази пренастройка на организма, на хормоните, които а, са, нали, така циркулират постоянно, може да доведе до състояние на умора, да са по-разсеяни. И те тогава също, нали, имат притеснения, които обаче, нали, хубаво е да си казват, това е временно, нали, всичко ще се нареди, просто защото наистина е така. Тревожат се за здравето на бебето, дали когато е заченато са пили алкохол, дали кафето е вредно, дали е била изложена майката на някаква вредна среда. Обаче природата си знае работата, тя е предвидила, нали, всякакви такива защитни бариери в името на живота, така че оттам нататък майката може да си осигури вече осъзнато качествена храна, спокойна среда, а, и така, нали, няма някакви такива, кой знае какви сериозни неща, които могат да настъпят, повече са страховете. Променя се либидото понякога. Някои жени изпитват пълна липса на желание поради умора, поради гадене, поради други притеснения. Понякога изчезват определени симптоми, с които те, нали, свикват в началото и започват да се тревожат, всичко наред ли е, ако пък съм симптома е изчезнал. Обаче важното е да не позволяват, нали, това нещо да диктува ежедневието им, а да бъдат по-спокойни, да прилагат тези методи за успокоение, за вътрешна хармонизиране така на емоциите и това е. Да, да, много, много добре описа тези страхове и състояния. Изключително важно е и това, което аз също наблюдавам, много майки, наистина този страх и напрежението, което изпитват, понякога са неоснователни. Просто Да, периода е такъв, особено в първия триместър, в който тялото и емоциите са както каза, бушуват и е нормално да ги изпитват. Хареса ми това, което спомена, че да, живота намира начин. Той винаги намира начин да се съхрани, да вземе най-доброто. да, Така че дори и да сме сбъркали малко и да не сме знаели, да не сме се подготвили, не е страшно. Въпросът е от тук нататък, когато вече имаме нужната информация и знание, да подходим наистина осъзнато и да започнем а, както, нали, следващия въпрос за храната. Първо от храната, защото тя е градивния блок. И когато вече да. знаем, че сме времени, да подходим по-осъзнато към самия процес на хранене. Тук това, за което стана въпрос, също е за храненето за двама. Много майки се случва да напълнеят изключително много по време на бременно, защото те изпитват така наречен клетъчен глад. Те са изключително гладни, но това, което се поглъща като храна, просто не им осигурява всичко необходимо за тялото. И те продължават. Тялото им казва, дай ми това, от което имам нужда. Да. За това кажи ми, при теб аз също имам наблюдение в това нещо, но кажи ми ти каква е истината всъщност за глада, за този глад. Кажи ми и какво може да ни подскаже нашето тяло, например, ако ни се похапва дадена храна, какво означава това от гледна точка на дефицит, примерно ако ни се Мгм. яде шоколад. Защо ни се яде шоколад? Всъщност каква е първопричината на тялото ни да желае, защото нашето тяло е съвършена машина, той ни дава знаци, стига да може наистина да ги разпознаем. А, Да. дали? Точно така е, да. Както казах и преди малко, природата е създала така нашите тела, че ако ние умеем да четем по това, което ни казват, много добре ще се ориентираме какви нужди имаме и тялото ни какви нужди има, от какви минерали, витамини изобщо. Да, ти попита за шоколада. Ако, да кажем, имаме желание за шоколад, вероятният дефицит в нашето тяло е на магнезий. Защото какаото е един от най-богатите източници на магнезий, а пък през първия триместър
от бременността. Той е изключително важен за мускулната релаксация и за предотвратяването на ранни контракции. И здравословната альтернатива на това е да си похапнем черен шоколад, да кажем, ако е с над 70% какао, сурови ядки, тиквено семе, нали, за да си набавим този дефицит. Ако имаме желание за червено месо, за бургери, вероятно имаме дефицит на желязо или на протеини. И тялото ни нали, както ти казах, тялото се опитва да увеличи обема на кръвта по време на бременността и за да ти е пълноценен състава на кръвта е нужно желязо. И просто когато изпитваме такива желания за някоя пържола, вероятно ни е спаднало или започнало да спада нивото на хемоглобина. Ако искаме да се захраним здравословно, може да похапнем крехко телешко, може спанак, може боб, леща, които съдържат големи количества протеин, желязо. Да кажем, ако имаме така желание за повече солени храни, за маслини, за турши, вероятно имаме дефицит на натрий и на електролити. А, по време на бременността кръвното често пада а пък обема на течностите се увеличава. И може би тялото търси сол точно за да задържи водата, за да стабилизира кръвното, нали, да не пада. Има много млади майки, бременни дами, които, знаеш, има такива спадове на кръвното налягане, които Да, са неприятни. Соленото обаче също помага и за потискане на сутрешното гадене. Може да кажем, да си направим айрян с щипка сол, маслинки, да похапнем. Това е много, нали, така, с много добро въздействие. Има и малко по-нестандартни желания, да кажем, ако искаме да ядем лед или някакви такива да дъвчем пръст, дебешир, хартия. Тогава обаче е по-притеснително и това е сериозен дефицит на желязо. В този случай задължително се консултирайте с лекар, който да ви назначи кръвни изследвания, защото трябва да се обърне по-сериозно внимание. Ако обаче ни се похапват сладкиши, тестени изделия, а, може да имаме липса на хром или пък просто енергиен глад, защото нивата на кръвната захар по време на бременността доста варират. И често тялото търси бързо гориво, за да се справи с огромната умора, която настъпва, нали, в първия триместър, защото гори много енергия поради това, което се развива в тялото ни. Здравословната альтернатива на тези храни е и първо, нали, съвета е да се храним по-често, но по-малко и да се хапват повече сложни въглехидрати с протеини, например пълнозърнест хляб с сирене, за да може да се поддържат нивата на кръвната захар в по-стабилни граници. Така, сещам се за при мен поне беше много силно изразено желанието за кисели краставички, за някакви кисели неща. Вероятната причина обаче може би е дефицит на витамин С или някакви хранителни ензими, защото киселината помага за разграждането на храната. Тя пък от своя нали така, тя пък помага освояването на желязото и много бремени интуитивно търсят кисело, защото то пък им помага да преодолеят гаденето. Хубавото, което може да се пие така здравословното е вода с лимонче, грейпфрут, нали, също е много приятно. Обаче понякога се случва да чувстваме отвращение към някои храни. Защото, например, ако сте обичали кафе или сте обичали печено пиле, миризмата понякога може да ви накара да повърнете, нали, да ви се гади и сериозно, защото през първия триместър
бебето е най-уязвимо и отвращението към силни миризми е начина на природата да ни предпази от някакви потенциални бактерии или токсини. Има и един друг вид глад, който се нарича емоционален глад и неговата роля е да се справим с стрес. Желанието за комфортна храна, като сладкиши и тестени изделия, често е опит на мозъка да произведе по-бърз серотонин, за да тушира тревожността, която нормално се появява в някои периоди. Да, много полезна информация отново даде. Хубаво е майките да го знаят това нещо и Мгм. да имат и подкрепа. Сега, докато те слушах, много важно е да имат подкрепа от своите половинки и от средата, в която са. Да, Особено по отношение на хапването, за да може изключително пък този емоционален клад да бъде туширан. да. Та, имахме няколко въпроса, тъй като напредваме с времето. Ние се Мгм. стараем това да са кратки срещи, изключително концентрирани, информативни. Имахме два въпроса зададени от пространството, така че ще ти ги задам. Те бяха свързани с това как по холистичен начин може да подпомогнем своето състояние по време на първия триместър. Какви практики може да се а, използват? Ако Първият може. триместър е най-деликатният етап в периода на бременността. Това е период на голяма трансформация и нали, така напълно разбираемо да се търсят по-меки, по-нежни методи за подкрепа. Хомеопатията е един от тези методи, които при гадене е един от предпочитаните методи, тъй като препаратите са силно разредени и не съдържат никакви химически молекули, които биха могли да навредят на плода. И тук обаче нали, е много важен индивидуалния подход и специфичните симптоми при избор на хомеопатичен препарат. Например, сепия е много подходяща при гадене, което се засилва от миризми на храни. Както говорихме преди малко, например, ако ми се гади от пилешко, а, имам и същевременно и силна умора, може сепия да бъде подходящото за мен като средство. Обаче, ако имам постоянно гадене, което не се облегчава от повръщане, най-често използваното средство е и пека. А, Също хомеопатията работи много добре и при психоемоционални такива състояния, особено при хормоналния бум на първия триместър. Това често води до плачливост, до страх, до раздразнителност. Много полезна би била консултация с класически хомеопат или бахов терапевт. Баховите есенции са напълно безопасни през бременността. Те не действат на биохимично ниво, а балансират емоциите. Най-използваната бахова смес това е Rescue Remedy. На разговорен език ги наричаме спешни капки. Те Спешните могат, капки, да. да, те могат да се използват при внезапен стрес, при паника. Друго средство, което така помага за адаптацията на бременната жена към нейния нали, нов статус и предпазва от външни влияния, това е орех. Само да вметна, че стандартните капки се съхраняват в алкохолен разтвор, но бременните жени могат да ги приемат разредени във вода или да потърсят безалкохолни варианти, нали, на глицерирана основа, например. Може да се ползват енергийни практики. Знаем, че бебето е изключително чувствително към енергийното състояние на майката. Те са свързани. Говорихме в първата ни среща. Енергийни практики като прана или лека медитация действат много успокояващо на нервната система на майката и това автоматично регулира нивата на кортизол у майката и у бебето. То усеща това чрез
ритъма на майката, сърдечния ритъм, той става по-спокоен и хармоничен. И самия а, хормонален и химичен баланс в тялото се възстановява. Да, изключително важно. Да. Следващия въпрос, който имахме, беше свързан с съня. Тук мога и аз да се включа, тъй като Мгм. съня е ключов за цялостното ни здраве на всеки един човек, особено на майките. Тук, когато вече говорим за първи триместър, тялото, както вече споменахме, се намира в едно много интензивно състояние в състояние на интензивни промени и често може да се уморяваме, да изпитваме умора. Така че, как да подкрепим съня си без медикаменти, на този въпрос може да отговорим така по този начин. Първо, да си създадем една среда, която да ни успокоява. Да изключим, ако става въпрос за вечерен сън. Ако става въпрос за вечерен сън, е много важно да изключим всякакви лампи, да затъмним стаята, да не ползваме телевизори или електронни устройства преди сън, поне един час минимум, като пожелателно е да е 2 часа, така че тялото да може да се настрои за пълноценен сън. Като вече по време на първия триместър ние може да усещаме умора и през цялото време, може да, да се чувстваме уморени, да си лягаме още по-рано, в 7, в 8 часа и това е напълно нормално и е хубаво да сме свързани с себе си, с тялото си, да го слушаме и да си позволяваме с подкрепата, нали, на средата на партньора ни. Също така, това, което се сещам, е за кратки дремки през деня, ако може да си ги позволиме. Може и ти да сподели за тези кратки дремки, всъщност как се отразяват, полезни ли са и през деня, особено когато става въпрос за първи триместър. Защото вечерния сън е ясно, той е бетон, Да. той е важен. Няма как без него, защото тогава ни се възстановява тялото и работи. А за тези кратки дремки, какво е мнението ти? Ами да, те са много полезни и много би било добре, нали, ако може бъдещата майка да си ги позволява, нали, защото има жени, които са работещи до последния ден, нали, докато излязат по майчинство. Хубаво е да има подкрепеща среда, дори на работното място, да се осигуряват такива поне една почивка, нали, през деня, 30 минутна, дори да не е дрямка, да е някаква форма на почивка, нали, на релакс. Ако ще да е разходка навън или на пейка, просто в парка да поседиш, нали, за да изчистиш всички тези стресове, за да може, когато, нали, балансираме емоционалното си състояние, балансираме и физическото си състояние и би било много добре, ако бъдещата майка си осигури такива почивки през деня. Да, това е специално пожелание и за всички, които са около бременни майки, да, Да. да им помагат и да им осигуряват така нужната им подкрепа и почивка, защото записа може да го гледат и хора, които са от средата на тези жени. Много е важно да пазим бъдещия живот и здравето на майката, защото те са едно цяло. А, Да. Вече сме към края на нашата среща. Надявам се да ви е било много полезно. В края сме приготвили и изненади с Искра, както и в първата среща, така и сега. Искра, ако може да споделиш каква изненада, какъв подарък си подготвила ти. Ами този път съм решила да бъда по-щедра. Подаръците са три. Добре. Първия подарък е за гледащите на живо. Искам да благодаря, че бяхме заедно и че споделихме това пространство. И като признателност за доверието и отворените сърца, искам да направя подарък 20-минутна индивидуална хармонизираща сесия с прана. Нейната цел е изчистване на енергийните блокажи, възстановяване на вътрешния баланс и прилив на жизненост, като може да заявите тази сесия, като ми напишете лично съобщение
или последвате линка в чата, който Жени ще напише. Втория ми подарък е за тези, които гледат записа. Имам нещо и за вас. Ако не успеете да се включите на живо, енергията на прана може да бъде достъпна и за вас. Думата е хармония. И ще напиша описание под видеото как да я използвате, за да получите своя подарък. И третият ми подарък е специално за жителите на град Ботевград и техните гости. Имам честта да ви поканя на поредица от събития, които са организирани от представители на Академия за лечение с прана и архатик йога в България по време на предстоящия фестивал Здраве и здраве. Фестивал ще се проведе в Народно читалище Христо Ботев, град Ботевград на 16 и 17 май 2026 година. В рамките на фестивала всеки посетител ще има възможност да получи една безплатна хармонизираща енергийна сесия с прана. А за тези, които желаят да вникнат в дълбочина в учението прана, ви каним на практическо представяне на 17 май 2026 година в зала Слънце. Тя се намира на втория етаж в Народно читалище Христо Ботев, Ботевград. Там ще направим демонстрации на лечебни техники и дихателни упражнения за жизненост и здраве. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чудесно, много ти благодаря, Искра. Това са прекрасни подаръци за всички, които бяха днес на живо с нас, за тези, които ще гледат на запис и за жителите на Ботевград. Това, което мога да споделя и аз, е, че също тъй като освен директор на проекта Академия за детско здраве, съм част от екипа на една прекрасна компания, която предоставя храна за клетъчно хранене. Така че всеки, който се интересува от това как може по един много лек и естествен начин да даде всичко необходимо на своето тяло, може също така да остави коментар под записа на видеото, което е с коментар храна и ще се свържа с него, за да може да получи една безплатна консултация и с мене в рамките на 30 минути. И тъй като с Искра и двете сме от Ботевград, за което много се радвам, ние така започнахме нашето взаимодействие. Също ви каня на форума Здраве и здраве, където ще бъда също там, да се запознаем и да ви бъде полезна отново с консултация за всички бъдещи и настоящи майки. Очаквайте и следващите ни срещи. Домакин е Академия за детско здраве. Идеята ни е да достигнем до изключително много дами, които са в този период, за да може по един много осъзнат начин да започне грижата за новия живот още в самото начало. Предстоят нови срещи. Следващия месец ще си говорим отново за бременността в следващия триместър, така че очаквайте анонсите в Академия за детско здраве, може да ни последвате и там. И надявам се да ви е било полезно. Оставете коментар, споделете с ваши близки, ако ви е било полезно и до нови срещи! Така.